не дава. И може да разпуснете това 47-о народно събрание и да отиваме на избор. Преди да се разпусне 47-то факано събрание, което въобще не е народно, да бъдат така добри, да се седнат на 4 буквията и за последен път да направят промени в закона за гражданското участие, в чест на намаляване на диктаторската бройка на подписи за референдуми и срока за събирането му. Повече, вашата, вие да вземате еднолични решения за управление на тази държава, при все, че сте доказали, че не сте в състояние да го вършите. Това няма да продължава. Останалите парламентаристи, в които все още има някаква съвест, чест, достоинство, родолюбие, седнете и го направете и загривайте парламента и на избори с песен. Само разпускане.